И здравейте хора, завръщаме се с много хора видео на Brawl Stars. Вие, ако сте още видео, не забравяйте да абонирайте, харесате видеото. Хора, ви пожелавам приятно гледане. Напишете долу в коментарите дали ви хора хареса новият Brawl Talk, защото на мен много ми хареса с новите скинове. Както сте видяли от заглавието, хора, Франк го бъфнаха, което е много добре, направиха го даже не доста опи, направо хора да се спомня ранг 30, което е супер сега възможно. Вижте, просто хора с един удар и ги нокаутирам. Също хора направиха мек да е по-малък рейнджа и да бие повече демидж, което е добре. Котката я направиха даже и по-слаба, което е много добре, защото си заслужава тази котка простовутият нърв, защото постоянно играят нея и е много дразнеща. Така че много лесни хора по могат да се правят, така че ако не знаете, възползвайте се, даже този е стар мап, OG мап, с тези, които не знаят, даже ще има леко OG Brawl Stars, тези, които не знаят. Мале, това как гръмна и ме убима нищо. Хора, сега ще ги пръскам. Сега почваме, хора. А и то, поне хора скин си го правиха, защото и даже в Бротълка казаха, че този скин е най-грозният, така че го направиха вече як, даже е доста як. На мен поне ми харесва, вие напишете в коментарите дали този скин ви харесва. Оп, ела тук мекче. Ела, бе. Един удар. Оп, хора, вижте колко просто хора е OP Франк. Тък, оп, тък. Хора, вижте, просто буквално изи килове. Тя хора, ако е запустено направо доволна работа, ние само фейк тим правим с това, за да може да го прецакаме. Така, и за малко. Също хора на Брок му промениха, нали, просто нормално, все едно като скин даже стана, нали. Но което пак е бяко, нали, пасва си с него, така че все едно безплатен скин. Така че хора, след тази игра ще ви покажа клан, така че могат да джойните. Защото ще правим най-мощния клан. То Мортис е... Просто Мортис са си определени хора, които са си добри, нали, с него. Не всеки може да е добър с този герой. Оп, как го бихме толкова. Изи, хора, вижте. Изи. Буквално може да си спамиш ударите, те толкова бързо зареждат. Оп, мале как му се разминава Брок, чувам, но сега умири той. Това е целта, Брок, това е целта, сме на малко... мале, нищо, трето място хора, даже е добре. Топ. Ето хора, може да влезнете в нашия клан Бурги до начертава цвет, така че може да се записвате бързо, хора. Трябва да се повече от 3000 купи, че може да влезнете, да ставам хора в топ България. С времето, нали, ще дигаме и повече купите, за да може да сме опит. Просто първоначално се напомним, така че задължително за всеки клан, нали, да сте активни, да не обиждате и да пълните мегапига, това е много важно. Защото ако не помните първо на мегапига, първо не помагате на клан и второ просто няма да вземете стар дроп. Хора, ние се втурваме в средата, първо да вземем всичко. Тук да ставаме хора, през по-едно може да си кемпиме и направо ги почваме. О, Джанет. Хора, напишете ми долу в коментарите дали искате да направя такъв клип, който, нали, оценявам броварите или разказвам история за броварите. Хора, се очаквайте, утре би трябвало да кача, със сигурно ще кача клип за топ 5 най-слаби героя и също ще оценявам, нали, просто ще казвам кой скин е хубав и кой скин не е хубав, така че очаквайте видеа. Шортове също хора на Макс. Така че, нали, аз качвах просто хора видеа, просто не бях чак толкова активен, примерно качвах през 2-3 дена видеа, така че хора пак съм си активен, така че да. То Франк не ме плаши, че е с един пауър направо го почвам. Така че хора, Франк от неиграйните броуъри стана един от най-играйните броуъри.
И хора, преминаваме към финалната игра, която хора е гарантирано на 100% хора, че ще направя победа, така че останете до края, ви абонирайте се, харесайте видеото, задължително хора с камбанка се абонирайте, за да ви изгледат известия, когато качва видео, така че вие знаете кога качва видео. Така, и направо се запъзваме към средата. Така че хора, вчера излезна нов мап, днес я получаваме OG мап, който е много як. Стара много як мап. Така че хора ще има на днес какво ще бъде мапа. Очаквам да е някой много як. Мале, как се размина там мек. Мале. Вижте хора, да ставаме тук, правя се, че има такова по-добре. То Франки, откъде Франкчо? Мале. Оп! Мале, как ме уби. Мале. Поправим още една бърза игра. Ей сега хора правим победата, хора. Ей сега точно топ ни е победата, хора. Просто Франк малко ни провали нещо играта. Иначе хора този скик го направиха даже доста як. Тъмън, когато даде 5-те Legendary Star дропа. Вие напишете в коментарите какво ви дадат 5-те Legendary Star дропа, хора. Не! Мале. Добре хора, надявам се видеото да ви харесва. Ако искате още видеа, абонирайте се, харесайте видеото и ще се има в следващия клип. Чао!